Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е кухненски смесител с издърпващ чучур от серията Expression. Моделът е Expression MZX Pull-Out. Pull-Out е знака, че смесителят с издърпващ чучур. Фабрично смесителят не е сглобен. Сега ще ви покажем как би изглеждал в цялостния му вид, колкото е възможно, естествено. Смесителят е с по-скоро изразени правоъгълни форми, като само в извивката на чучура имаме едно заоблене. Иначе и тялото и ръкохватката са правоъгълни. Сега ще ви покажа как изглежда ръкохватката. Тя е плоска, с правоъгълна форма. Има доста интересен, много специфичен дизайн. По нея има орнаменти, има едни издатини, които я правят толкова интересна. Удобството при този смесител естествено е функцията издръпване на чучура. В комплекта има дълъг шлаух, за да може спокойно, в случая той не е монтиран, е така, спокойно чучура да се издърпа, да се борави в умивалника, може да се измиете корито, да напълнете някой съд, шише, кана, каквото и да било. Естествено всеки го използва с различно предназначение и като цяло е голямо удобство. Освен това, този модел е с аератор против натрупване на варовик. Има усилена спирала на душа и като цяло височината му е доста добра и го прави доста функционален. В комплекта има всичко необходимо за монтажа или експлоатацията на изделието. Не е необходимо да се взима нищо допълнително, за да се ползва. Това тук е тежестта, която се поставя към шлауха на издърпващия се чучур, за да може, когато издърпате чучура, после тежестта сама да прибере чучура и да го държи на мястото му. Имам си крепежни елементи, естествено меките връзки. Teka дават 6 години гаранция на произвежданите от тях смесители. За повече информация и възможност